Здравейте отново. С въпросите ви, Христо Пацев се интересува от това, защо Ралф Шумахер не придружаваше Микс по пистите, тъй като Михаел не може да бъде до своя син, защото това не правеше Ралф. Лично неговата подкрепа би могла да бъде много по-важна и да помогне наистина на Мик. В голяма степен от присъствието на Ралф на пистите, Мик Шумахер имаше полза от гледна точка на това, че Ралф първо има все пак още стари връзки в падока и второ създава обществено мнение. Самия Ралф има своите договорни отношения с Sky Германия и той тъй или иначе присъства на състезанията, но той никога не е бил част от екипа на Мик. Честно казано, нямам представа защо, дали това е решение на Корина, по какъв начин точно Ралф е повлиял изобщо на кариерата на Мик, не бих влизал в тази тема, защото не съм достатъчно запознат с личните взаимоотношения вътре в семейството. Ралф помага на сина си, който се състезаваше в германския шампионат с туристически автомобили. На Мик помагаха в много по-голяма степен Рос Браун или Жан Тот, отколкото Ралф. Ралф по-скоро, според мен, създаваше тази обществена енергия, която беше в защита на Мик, но според мен и в някаква степен точно това повлия негативно в отношенията на Мик с Гюнтер Штайнер. Защото германските медии през последното лято много остро атакуваха Гюнтер Штайнер, много остро атакуваха Хаас за това, че не правят достатъчно за Мик и в крайна сметка се стигна до този разрив. Сега от тук насетне как ще се развие кариерата на Мик, каква ще е ролята на Ралф, също ми е трудно да кажа, но вижте това, че са братия, съвсем не значи, че винаги са имали перфектни отношения. Спомнете си на пистите в миналото, нещата изглеждаха доста различни при единия, при другия, така че не можем да правим непременно пряка връзка между тях. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.